Съдии на матча ще бъдат Никола Попов, Веселин Добриянов и Павлин Михайлов. В лагера на Верея няма сериозни проблеми с контузени състезатели. Все още не е готов за игра момче от Светанов. В класирането Старозагорци са 10 с 27 точки, Пирин е 8 с 29. Стана ясно че Вере ще играе контрол с Септември София в паузата на първа професионална футболна лига. Проверката е на 25 марта събота от 14 часа на стадион Трейс в Стара Загора. Полузащитникът на Верея Осман Балдея, повиквателна за националния отбор на за контролите на представителният тим на страната му срещу Габон на 24 март във Франция и срещу Камерун на 28 март в Белгийската столица Брюксел.